Историята на България е разказана като истинска приказка. Един човек, Румен Манов, археолог по образование и колекционер по призвание, създаде подобна приказка, на която придаде формата на луксозно двуезично издание от 700 страници. Какво е съдържанието на това издание, ще ви разкажат нашите следващи минути. Книгата се казва "Приказка за България". Аз съм завършил история, археология. Имам отношение към документите, към фотографиите, към предметите, свързани с нашата история. И с идеята да не се погубят, да не се унищожат, да не се изнесат, започнаха да се трупат така доста голямо количество предмети и документи. И когато наредих този пъзел от документи, започна голямото пресяване, голямото прецизиране и в книгата са представени около 2000 материала. Има всичко. Представете си един прозорец, от който виждате, има радости, скърби, сватби, погребения, обичаи, от бабин ден до кукерите и Коледа, от типичните зададени райони занаяти, морето, праене на сол, сушене на чирос, казанлък, розобирачество, свиленградско памук, перущица тютюн, троянско гранчарство, кожарство и така нататък. Аз съм представил в тази книга нещата доста по-сочно, като съм се опитал да запозная читателя с абсолютно непубликувани предмети, икони, картини, фотографии. Примерно сабя на гръцки андарт, или на която е гравиран текста "Българин да не остане". Това е текст, това е лозунг на предводителя на гръцките андарти Павел Смелос. Тази сабя е закупена от, представете си, неведоми са пътищата, но тя е закупена от Брюксел, от антикварен магазин в Брюксел. Или карта от 1730 година, която беше закупена на търг в Будапеща на град Видин. Карта, която във Видински архив знаеха за съществуването, имаха някакво черно-бяло копие. И така с страхотно удоволствие и пълнота на душата си тази карта отиде в Видин, където надявам се да бъде последното й пристанище. Знаете ли кой е Коце Караманов от Горно Броди? Това е едно дете, намерено след Илинденското преображенско въстание край един горящ плет. Дадено е на една жена, сестра на известния Зюмбил войвода. Тя е нямала деца и с мъжа и Георги отглеждат Коце Караманов. При падането на границите една част от хората минават границите, друга част остават, но тези, които остават, няма право да се наричат българи. Коце Караманов расте като будно юно момче, отива в гръцки лицей, след това става Константинос Караманлис. Небезизвестният политик Константинос Караманлис. Защо да не се знае българския му корен и защо това нещо не допринася за добросъседски наши отношения? Те се интересуват за Димитър Добрович, който е родом от Сливен, учи в Италия. След въстанието на Гарибалди той се премества в Атина и преподава живопис. В гръцката историография той е известен като създателя на гръцката реалистична живопис, светска живопис. Интересуват се за Димитър Добрович и го пишат в техните книги. Димитриус Добриадис. Гръцки живописец. Родом из Тракия. Знаят прекрасно откъде е. Той дори е погребан в София в Орландовци. И пак идва въпроса. Защо? Ето такива са нещата от тази книга. Понякога не много удобни, но те са безпристрастни. Те са факт. Аз съм се мотивирал за всяко нещо, което е в тази книга.
Това е диплома, дадена на българин от Кюстендилско за червено вино. Сребърен медал в Лондон, 1907 година. Вижте кога са ни приемали в Англия и са ни награждавали. А 2014. Исках да направя една книга на незабравата. Исках да оставя между тези корици наистина един документ, един спомен за това, че не сме дърво без корен. И наистина, ако някой човек, който е роден 2000-та година или 2010-та, 2014-та, разтвори тази книга и каже, и това ли сме имали, и това ли сме имали, и това ли, аз наистина ще почувствам, не мога да говоря за свършена работа или изпълнена, но наистина ще почувствам удовлетворение, където и да се намирам по това време.